Кръговото кръстовище на булевард Симеон Велики, където стана тежката катастрофа на 28 септември, не отговаря на нормативните изисквания. Това констатираха при проверка на място експерти от неправителствената организация Център за европейски транспортни политики. Това кръгово кръстовище не осигурява безопасност, защото вие виждате, не кара никой да намалява. Самото кръгово кръстовище има знаци, които могат буквално да ви вкарат в насрещното. И то съвсем легално да си ви вкарат в насрещното, без да има какво да ви каже, че не трябва да влизате там. И посочвам един пример. Тук зад нас, ето там, има знак G11 с направляваща стрелка отдолу C63. И какво ви казва този знак? Че може да продължите или от дясно, или от ляво. Ама ако продължите от ляво, вие ще се озовете в насрещното. Според Русинова, самото място не е подходящо за кръгово кръстовище, защото възможност за достатъчен радиус няма. Аз бих насърчил общината по-скоро да си преразгледа решението за това кръстовище, да го приведе в нормативна годност. Кой го е съгласувал, това не е моя работа. Живи и здрави да са колегите. На тяхната съвест обаче ще тежи това, което се случва на това кръстовище. Предстои изготвяне на становище, което ще бъде входирано и до Общински съвет. Силно ни притесни всички нас това, тъй като това трябва да е приоритет на всеки един от нас, безопасността на всички наши съграждани. След като се запознаем с това становище, ще го коментираме с всички колеги и ще предприемем необходимите мерки. Близките на загиналата при катастрофата на кръстовището Светомира призоваха за създаване на условия за пътна безопасност. Въпросът е принципен. Ако има нарушение, то трябва да бъде разкрито. Ако всичко е регламентирано, трябва да бъде потвърдено. Въпросът е, кой по какъв начин от страна на институциите ще се отнесе в случая, за да стигнем до заключението, което е нужно на всички в нас. На 24 октомври предстои провеждането на протестен митинг.